Най-важното, заради което искам да призова и вашите зрители, и всички български граждани да подкрепят Демократична България с номер 13, е вярата, че България може да бъде на максималната скорост на Европейския съюз. Това, че ГЕРБ и БСП не могат, това, че ДПС не може, не значи, че ние, българските граждани, не можем. А шоу-програмата на патриотите днес мисля, че ясно показа, че те също не могат. България обаче има алтернатива, която може да придвижи България и към еврозоната, и към Шенген, и към енергийния съюз, и към отбранителния съюз, и към реално участие на един европейски пазар. И това е алтернативата Демократична България с номер 13. Не може някой да ми казва, ДПС не може, когато ДПС към настоящия момент е третата политическа сила в българския политически живот. И някой, който е извън българското народно събрание, не е получил доверието на българските граждани, да казва, за ДПС не може, за партията, която вкара България в НАТО и в Европейския съюз. Добре, партията, заключителни която има, реплики. Партията, която има заместник-председател на АЛДЕ групата, на АЛДЕ момент. Партията, има председател на Комисията по регионална политика, такова пренебрежение не го приемам, защото е обидно към избирателите на движението за права.